кой какво прави, ние къде сме? На Лидъл. Лидъл, точно така. Днешния влог ще ви покажем един кратък пазар ще направим набързо. Няма да снимам много в магазина, за да не се бавим, но след това ще се приберем вкъщи и ще сготвим много вкусна италианска вечеря, защото тази седмица е италианска седмица в Лидъл. Това ни е най-ever любимата седмица, която има в Лидъл. Аз честно казано, само пликовете да взема. Се запасявам за месеци напред, защото има наистина продукти, които много си заслужават и които за съжаление са само в тази седмица. Маскарпонето им е страхотно, саламите са супер, доматените сосове са чудни за пица и за паста, но сега ще влезем и ще ви покажа кои продукти наистина са върха и... и пестото! Айде! Никола вече си се движи с негова количка винаги, а ние взимаме една голяма. Той, както виждате, се ориентира към шоколадовите донати. Мами, шоколадов. Може, обаче виж какво. Трябва да избереш или шоколадово яйце, или донат. Кое избираш? Ами шоколадово донат. Донат? Да. Добре, айде. Не. Взимам саламчета, които ще направя на плато и ще използвам за пица. Моцарела взех. Ето го пестото, което е най-вкусното песто, което може да опичате. И от десертите, защото дори да сме на диета, когато е италианска седмица, не мога просто да не се изкуша да си хапна. Ето тези профитероли, не знам дали сте ги опитвали, но са... Ето, личи си колко обичаме италианската седмица. Чакайте да видим сега замразените неща. Аз съм готова! Специална италианска салата с бурата. Моите най-вкусни спагети, всъщност сега сме взели талиатели, така че са талиатели болонези. И десерта все още не съм измислила дали да направя десерт или да изядем някои от тези, които сме си купили. Никола си купи някаква дървена играчка. Не е много доволен. Той си я заглежда от няколко седмици, ама ние се му я връщаме, но този път му позволихме, защото е много послушен. Харесва ли ти триъгълниците? Харесват ли ти? Да. Сега ще играем вкъщи. Стой. Никола си отвори триъгълниците. Ще си ги строи сега. Това е много яка междуната играчка. Монтесори. Исках да ви кажа за... косата ми. Исках да ви кажа за пастата, която ще приготвя. Болонезе, която е съвсем класическа. Една от най-известните рецепти. Всеки, предполагам, всяка домакиня някога е приготвила или поне е хапвала такава паста. Но... Единствената разлика при моята паста, която не е типично традиционния сос, който е по-познат на хората, е, че слагам доста зеленчуци вътре. Тъй като Никола, като повечето деца, не е от най-големите фенове на зеленчуците и примерно целина, няма как да го накарам да яде, освен ако не е в някакъв сос или по някакъв начин сготвена, за да не се усещат. Започнах да слагам малко по малко, освен доматен сос, различни зеленчуци. Слагам лук, чесън, морков, целина и тиквичка. Като е, сега ще ви покажа как ги правя. Ето, така ги моркове и тиквичката ги настъргвам, другите ги режа на не много ситно, за да все пак да се усещат парченцата. След което леко ги задушавам, допълвам с телешката кайма. Ето я, къде е тя. Ето тази използвам, но пак на Лидъл, доста е вкусна. Ще направя талиатели този път, няма да са спагети. И докато се приготвят спагети, да са талиателите, на които им трябва около 12 минути, соса ще си ври, аз през това време ще направя и салатата и ще ви покажа всичко. Хайде! Ако гледате това видео и искате да разберете какви са рецептите, ще ги напиша отдолу под видеото в описание, за да може да си ги приготвите. Не е нищо много сложно. Аз не обичам да готвя сложни рецепти или нещо, което се случи много бавно. И приготвям вкъщи вкусни, лесни и бързи рецепти, които всяка домакиня може да си приготви. И поне гарантирам, че моето семейство много ги харесва. Всички
които са ги опитвали до сега, ви харесват тези неща, така че съм сигурна, че и на вас ще ви харесат. Каймата са запържили и се задуши хубаво. Дадена за томатния сос, който в случая е пасирани на едро томати. Може да сложите и парченци томати, може да сложите и томати с някакви приправки. Намалям котлона, поразбърквам леко. И вече след малко ще сложим малко кафява захар, за да премахнем киселинността на доматите и да стане соса много, много вкусен. Понякога, когато не съм имала захар, съм слагала и мед, така че просто да е нещо сладичко, което да балансира киселото на доматения сос. И така е, така вижте. Изглежда соса с много зеленчуци, с телешка кайма. Талиатерите са почти готови. Сега ще направя салата и едно плато с салами и сирена. И вечерата е готова. Тъй като момчета казаха, че ще им дойде много паста и пица, и пицата ще остане за утре, но не, няма да я снимам. Тя е изключително лесна. Това е нещо, което си правим, може би, със сигурност всяка седмица поне по един път. И го открих наскоро. Вместо тесто използвате такива хлебчета, като има всякакъв вид хлебчета. Давай ли напред ни една? Наистина ли? И паста? Едно хлебче ми напред, каза да снимаш и покажеш на хората. А, за снимките, иначе не че вие искате. Искаме. То така може да използвате. Такъв тип хлебче, което това се води плоско хлебче с зехтин и розмарин, мисля, че може да използвате лаваш, може да използвате питки за тортило питки, всякакъв вид плоско хлебче става. Взимате питката, намазвате малко с доматен сос, хвърляте отгоре малко салами и моцарела, печете за 4-5 минути и е готова страхотна пица, хрупкава, вкусна, потичат милилитри. Ето го и пестото. Нарязах домат, авокадо. Вижте каква консистенция на пестото, велико е наистина. И сега слагам така отгоре. Да има. Не го пестете, колкото повече песто, толкова по-вкусно става салатата. Ето е буратата. Това са някакви съвършени неща. Не знам. Е така. И ще сложим още малко песто. Е така. С зехтин. Ето, че салатата е готова. Докато чакам соса, нещо, което обожавам, са такива дъскички да си правя, с които да си пия винце, да си хапвам и да чакам да готвя, докато готвя да си похапвам. Това всичко пак е саламчета, кашкавалче, малко гризини, домати, маслини. Аз мога и с това да вечерям. Соса е готов. Слагам на всички. Е така с лъжицата отгоре. Аз да правя пастата разбъркана със соса, слагам отгоре соса и всеки си го бърка. Така. За мама по-диетична порция. Мини порция. Ако се чудите, ако имате малки деца, просто ги нарязвате на малки парченца, спагети или талиатели, ако се притеснявате, че може да се задават с по-дълга паста. Така че, ето така е за Никола в купичка. И все пак пица се пече във фурната. Да? Добре, ето и пицата е готова. И нашата вечеря е сервирана. Кое обичаш повече, пица или макарони? Пица. Пица! Ето е пицата, всъщност снима я да видят. Става наистина бързо, става по-бързо от нормалната пица. Няма нужда да
да се прави тесто, да месите или да купувате готово тесто, а пък и според мен е доста по-здравословно. Какво става? Ти заспиваш ли? Да. Добре, лека нощ. Виж, пастата ти е тук, твоята сервирана. Айде, сядай. Това беше вечерята, която приготвихме. Пица, паста, салата и едно плато с някакви вкусни неща на него. Оставям ви и започваме да едем, че Радо вече умре от глад. Гарантирам за тези рецепти, че ще се харесат и на малки, и на големи. Лесно, бързи и вкусни. Това беше от нас. Чао! Да, ти вечеряш първи. Чао, до следващото видео!